Здравейте и честито Богоявление! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Днес ще разберете какво се знае за новия южноафрикански вариант на коронавируса. Ще говорим с доктор Виктор Иванов от Йоханесбург. Ще разберете и как Гърция отбелязва днешния празник в условията на карантина. Министри на външните работи от 13 страни, в това число и България, призоваха Европейската комисия да подпомогне с ваксини страните от източното партньорство. Това са Армения, Азербайджан, Беларус, Грузия и Молдова и Украина. След като това вече беше направено и за страните от Западните Балкани. Сега вижте и другите важни теми от деня, събрани от Теодора Гатева. Европейската агенция по лекарствата издаде условно одобрение за употребата в Европейския съюз на ваксината срещу COVID-19 на компанията Moderna. Тя може да бъде използвана за лица над 18 години. Преди да започне разпространението и в страните от Евросъюза, ваксината трябва да бъде одобрена от Европейската комисия. Според агенцията по лекарствата, ваксината на Moderna има ефективност малко над 94%. В изпитването й са участвали 30 000 души. Американските разузнавателни агенции смятат, че зад сериозната кибератака в страната, разкрита през декември, стои Русия. В съвместно изявление се посочва, че според техни данни, компрометирани са най-малко 10 правителствени агенции, засегнати са и редица организации, които не работят на държавно ниво. Разследването на мащабното кибернападение, чиято основна задача е била събирането на чувствителна информация, продължава. Разкрива се не само същността, но и мащабът на атаката, която предполагаемо е започнала през март-април миналата година. Лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун призна провал на икономическите цели в почти всички сектори. За първи път от 5 години в страната се провежда конгрес на управляващата работническа партия. По данни на държавната телевизия на форума присъстват близо 7000 делегати, като на кадрите се вижда, че никой от тях не носи маска. Северна Корея се намира в една от най-тежките си изолации, не само заради затварянето на границите миналия януари във връзка с корона кризата. Отношенията с международната общност са силно обтегнати, а тези с Вашингтон застой след разговора между Ким Чен Ун с президента Доналд Тръмп и отказа на Пхенян да се откаже от ядрените си амбиции. Днешният християнски празник Богоявление, който се отбелязва с голяма почет и в Гърция, тази година също е различен. Катя Пева ще ни каже сега какво се случва в южната ни съседка, където имаше и напрежение. Здравейте, Катя. Нека кажем първо, защо за днешния празник се достигна до конфликт между църквата и премиера? Добър вечер и честит празник от Гърция. Днес е действително голям християнски празник. При настоящата обстановка... Катя, не ви чуваме. Може би вие ни чувате, ние не ви чуваме. Аз ви чувам отлично. Да, сега ви чуваме вече. Благодаря. Така. И при тази обстановка с коронавируса, разбира се, традицията не може да се спази. Има мерки, но премиера направи един ход, който до някъде беше необмислен. На 3 януари наложи една седмица пълен строг локдаун и забрани да се посещават църквите на Богоявление, с което сам наруши своя предишна заповед. До този момент гръцката църква има изключително, която разбира се има изключително влияние върху гърците, спазваше, подкрепеше правителството за мерките, дори и за вакцинирането срещу COVID. Защото опасността е реална, разбира се, но разпореждането на премиера, без да се допита до Светия Синод, клира реши, че е грубо нарушение на създадения баланс. Имаше извънредно заседание вчера на Светия Синод и решение църквите днес да се отворят въпреки забраната. Защото в Гърция не може да се изпрати полиция, нито пък въоръжени полицаи срещу духовници. Това, знаете, би предизвикало скандал. Още преди дни митрополити започнаха да съобщават, че те ще допуснат и ще отворят църквите за хората и дори провокираха властите: елате да ни арестувате в църквите. Разбира се, това днес не се случи. А какво се случи всъщност? Имаше ли неподчинение на наложените мерки? Днес реално имаше и литургия, и вярващи в църквите. За да не се събират хора, разбира се, не хвърляха кръста и на открито не освещаваха водата. Но този ритуал беше пък извършен вътре в храмовете. От разсъмване тази сутрин имаше опашки от хора,
които чакаха, тези, които успяха до някъде да влезнат в църквата, а другите чакаха навън просто за да запалят свечи, да се помолят с часове. Имаше, разбира се, и много случаи на неподчинение. Някъде духовници освещаваха водата в морето. В Солун пък граждани сами си хвърлиха в морето кръста, след което ги арестуваха, после ги пуснаха. А и не се знае, защото всичко това напрежение днес показа, че хората са уморени вече 2 месеца. В 3-ти месец се влиза с абсолютни мерки, с контрол върху излизането, липсата на социални контакти. В същото време епидемиолозите всеки ден обясняват, че днес ситуацията е под контрол, но утре се очаква рязко увеличаване на заразените. И така всеки ден. А гърците спазват мерките. Спазват мерките, но на днешния празник очаквате ли, че ще се съберат семействата в разрез с мерките? О, не, това не е. Въпросът беше с църквите. Семействата няма да, при тази забрана няма да се съберат. Разбира се, защото всичко е под контрол на полицията, а и самите гърци са много предпазливи от една страна, а от друга страна пък 2/3 от тях чакат за да се имунизират, защото те имат изключително доверие на ваксината. И дори се наложи пък намесата на премиера по един случай, защото в началото, в края на декември, когато започна на вакцинирането, висши духовници, висши държавни служители започнаха да се вакцинират те, семействата им и така, и реагираха първо медиите, след това опозицията, че в момента, в който все пак ваксините ни са неограничени, те са предназначени преди всичко за лекарите, които са на първа линия. И за това с нареждане на премиера вече от няколко дни е абсолютно забранено държавни служители да се вакцинират, ако и трябва да си изчакат своя ред. Да, т.е. доколкото разбирам от тази ситуация, вероятно има недостиг на ваксини и в Гърция, щом като с нареждане на премиера трябваше да бъде спряно вакцинирането на чиновниците. Вижте, има една програма, по която е вакцинирането. Пристигат, разбира се, пратки от Европейския съюз, но всичко става по програма. Първо се вакцинират лекарите. Не може държавните служители да са по-висши от лекарите, които са на първа линия. Възрастните хора в домовете, те са възрастни хора също. Така че това беше много уместна намесата на премиера. А каква е ситуацията в момента? Спокойна ли е обстановката по отношение на разпространението на вируса? Какви са тенденциите? Вижте, след 2 месеца карантина, действително резултатите са ниски. За сега само област Атика, но там да не забравяме, че живеят 4 милиона гърци. Там заразяемостта е изключително висока, докато северната част, която в началото беше основното огнище, нещата се успокоиха. Това, което притеснява тук епидемиолозите от щаба и, разбира се, правителството, е това, че намаляха бройките на новозаразените. Дори те са под 1000 за цялата страна, но същевременно за една 10 милиона Гърция е висок брой на хоспитализираните, които са в тежко състояние, те са някъде около 500, и същевременно всички тези и не се знае какво ще бъде разпространението на вируса в следващата седмица. Все пак правителството съобщи, че от понеделник ще отвори поне детските градини и началните училища, които са затворени от началото на ноември. Благодаря ви, Катя. Продължаваме да следим ситуацията чрез вас. Държим под око и развитието на изборите в щата Джорджия, Съединените щати. На тях се решава какво ще бъде разпределението на местата в горната камера на Конгреса. Според предварителните данни, един от победителите е Рафаел Уорнък. Това означава, че демократите са с една крачка по-близо до това да поемат контрола в Сената. Още за оспорваната надпревара разказва Теодора Гатева. 50,6% за демократ Рафаел Уорнък и 49,4% за Кели Лофлър от Републиканската партия. Това показват данните на Edison Research, цитирани от BBC, при обработени 98% от протоколите. Това означава, че Рафаел Уорнък ще бъде първият чернокож представител от Джорджия в Сената. 51-годишният пастор служи в църквата в Атланта, в която Мартин Лутър Кинг младши е отраснал и проповядвал. През ноември щатът избра кандидатът на демократите за президент Джо Байден за първи път от 20 години насам. Уорнък благодари за подкрепата и призова за обединение в името на бъдещето на децата.
Обръщам се към всички, които се борят за оцеляване. Без значение дали сте гласували за мен или не. Знаете, ще ви чувам и ще ви виждам всеки ден, докато съм в Сената. Ще се боря за вас и за вашите семейства. Обръщам се и към привържениците ни, към невероятния ми екип и семейството ми. Благодаря ви от цялото си сърце. И към всеки жител на Джорджия, който организира заедно с нас, моли се за нас, бори се и вярва в нас или сподели историята и болката си с нас. Благодаря ви за любовта и подкрепата. From the bottom of my heart. За да триумфират демократите, вторият им кандидат Джон Осов трябва да наделее над опонента си републиканеца Дейвид Пърдю. Ако това се случи, местата в Сената ще се разпределят поравно, по 50 за двете партии. И решаващият глас ще бъде на вице-президента Камала Харис. Това е важно за реализирането на амбициозната управленска програма на президента Джо Байден. По времето, когато ще стане ясен победителят от втората сенаторска надпревара, ще започне и заседанието на Конгреса, на което ще бъде потвърдена победата на Джо Байден. Няколко републиканци обявиха намерението си да блокират процеса. Първоначално вице-президентът Майк Пенс, от когото зависи процедурата, е заявил подкрепа за инициативата на съпартийците си. Но по информация на CNN от днес, Пенс е казал, че не може да блокира одобрението на избрания за президент. За днес е насрочен масов марш на привърженици на Доналд Тръмп в Вашингтон, а самият той се очаква да произнесе реч пред тях. И сега поглед към Южна Африка, където в последните дни се регистрират все повече случаи на новата версия на COVID-19, характерна за страната. По темата ще говорим с доктор Виктор Иванов, който живее и работи в Йоханесбург. Здравейте, доктор Иванов. Кажете ни първо, каква е епидемичната ситуация в ЮАР в момента? Здравейте на всички. Както навсякъде по света, така и при нас. Тук положението е доста тежко и, за съжаление, се влошава и със всеки изминал ден. За тази втора вълна, за която всички говорим, ни удари доста сериозно. Също състояние през март, например, случаите вървяха по няколко стоти на ден. Вчера насам са по 14-15 хиляди. Смъртността също се увеличи. Само вчера имахме към 580 души починали, свързани с COVID-19. Така че положението е доста сериозно. А какви мерки са валидни в момента? Строги ли са при вас? Интересуваме се, има много българи, които живеят в Южна Африка. Еми, сериозно е. Както вашата колежка каза за Гърция, тук имахме локдаун. Бяха 5 степени, като ни вкараха в карантината март. Бяхме на левел 5. Стигна се юли, август до 3. После слигаме до 1. И сега сме пак на 3 след нова година във връзка с сериозното повишение на положителните случаи пак. Ограниченията са доста сериозни. Пак спря с алкохола, няма заведения, няма никакви обществени събирания под 50 души, а специално на затворени помещения. Погребения, плажовете дори се затвориха. Тук, така че правителството го взема доста несериозно. Вече отделно е как се възприема от населението. Не всички се подчиняват на тези ограничения. Да. Маската е задължително да се носи навсякъде. Има социална полиция, която ходи по кварталите. Нощно време имаме вечерен час. Те вече са. А защо, кажете ми, че забранени в Южна Африка продажбата на алкохол и цигари бяха през март? Сега отново имаше дебат за цигарите. Алкохолът е забранен. Това защо? Спечелиха делото за цигарите, беше неправилно, така се оказа. Алкохола се спря пак заради травмата. Нали? Знаете, сега са празници и да не изпиеш чаша вино на Коледа не е препоръчително, но тук проблемът с алкохола беше заради карането и по-високата травма с социалната престъпност, с социалните с катастрофа и така нататък. И с цел правителството да облегчи травма центъра, като съм аз, има значение, да, за да няма травма операции, да се освободят повече легла, евентуално за идващите с COVID. Да. Световните агенции, както и учените, алармират за новия вариант на COVID-19, който се среща именно в Южна Африка. Какво се знае за него? Какво е различното? Еми да, откриха го тук в нашата югоизточна провинция около Порт Елизабет.
Беше в началото, някъде края на ноември, според мене, казва се 501N. Нов вирус е и се откри случайно. Не беше открит по клинични диагнози, откри се случайно. Около 200 случаи бяха изследвани и 50 се оказаха положителни на този новия вариант. Разликата е, че както всеки вирус иска да мутира, да се развива, да прехваща нови гостоприемници. И в случая този модификант, на където се захваща, където е рецептор на клетката на гостоприемника, оказва се, че този нов вариант е много по-ефикасен, т.е. заразява се доста по-бързо, захваща клетката доста по-бързо и по такъв начин може да се прехвърля от гостоприемник на гостоприемник доста по-бързо. Доброто е, че както всеки вирус не иска да те убива веднага, лунен вирус иска да те остави, за да те използва за гостоприемник по-дълго време. И по такъв начин клиничната картина не е по-остра. Дори тези с този нов щам, с този нов вариант не показват по-тежки клинични изяви, отколкото, примерно, по време на първата вълна. Да. Така че по ваксина би трябвало да и като имунитет по едно и също време да се... Да. Просто е по-бърз, по-бързо се разнася, по-бързо се предава. Всъщност някои вирусолози изказаха опасения, че той е по-устойчив на ваксините. Няма се още достатъчно доказателства за това, но какво би означавало това? Вероятно и модифицирани ваксини или как смятате, какво се коментира? За сега само се спекулира на тази тема. Предполага се, че ние още не знаем кога ще получим. Дали Pfizer BioNTech или Ацтек, тази оксфордската през Зенека. Най-вероятно през Зенека, защото тази другата е на минус 70 градуса и няма условия да се съхраняваме като ваксината. Английската е по-малко ефикасна, но те търсят тук този herd immunization, така наречената population immunity. Поне 70%, 71, 3 четвърти от населението да се вакцинира, за да развие желания имунитет и в последствие да се намали възможността за пренасянето на вируса и за трансмисията от нови гостоприемници. Така че сега сме още на фаза 1. Би трябвало ние и другите медицински работници да сме първите, които трябва да обхванат тази фаза 1 към 1,5 милиона някъде. Но е същата ваксина. Не се говори за модификации за сега. Предполага се, че може да излезе, но начинът, по който новия вариант действа, е същия като стария. Просто захващането за клетките на така наречения рецептор binding domain, т.е. на здравото място, където влиза в клетките, за да консумира вече ДНР информацията, е един и същи, едно и също място. Тоест ваксината и предишната, и нова да има, пак трябва да действа на същото място, да, в клетката и по същия ефект. Вървим на финал. Само с една-две думи ми кажете, как се приема вакцинирането в страната? Какви са настроенията? Как се приема като емоционално? Емоционално. От гражданите? Да. Има скептици. Има такива, които като България, къде викат, аз не съм го виждал този вирус, не му вярвам. И всичките тия конспираси теории, които са, но ситуацията, искам да кажа и на всички, които загубиха близките си в България, аз имам и доста приятели, които положението е сериозно, не трябва да се подценява. Искам да изпрати съобщение на тези, които не вярват в ситуацията, да почват да вярват и ако не мислят за себе си, поне да мислят за другите, около тях, които са на друго мнение по отношението на епидемиологичната обстановка. Положението е сериозно и не трябва да се подценява. Заедно трябва да го преборим и този вирус. Тук също имаме, ние сме 60 милиона популация, не мога навсякъде да се огрее. Ние сме голям град само в Благодаря ви. В Оханесбург са една четвърта Благодаря ви, доктор Иванов. Трябва да приключваме, за жалост. Благодаря ви. Желая успех на вас и вашата работа. Евгения, на вас и на колегите. И приятна вечер. Благодаря ви. И на финала само ще ви кажа, че днес вечното момче на италианската музика Адриано Челентано става на 83 години. Италианците смятат, че той е донесъл рок-н-рола в родината им. Ние му пожелаваме незабравимата му усмивка да е все така широка. Желая същото и на вас. Впрочем, приятна вечер и до утре. Сега останете с България в 60 минути.